Здравейте, приятели! В днешното видео искам специално да покажа как да се ползва този акумулатор литий-ионен, направен с клетки Samsung, който е с изходно напрежение 8,4 волта на 19,6 ампер часа ток. Ето, ще демонстрирам колко волта излизат от акумулатора. 8,33, акумулатора е на 95% зареден, така че максимално зарядно напрежение 8,4. За да бъде дозареден този акумулатор се ползва това зарядно устройство. Той има два купунга, единият е тройка, другия е четворка. В нашия случай ние ползваме купунга тройката, който е. Ето сега ще ви включа зарядното устройство в електрическата мрежа. Виждате как почват да мигат всички светодиоди. И в момента, в който включа нашия акумулатор, виждате първи и втори диод светят постоянно. Когато е напълно заредена конкретната клетка, тъй като нашия акумулатор е съставен от две клетки последователно свързани, иначе 4 в паралел, 2 последователно. Тук светкат зелени светлинки и на двете, и това означава, че акумулатора е зареден. Може така да бъде включен в зарядното денонощно без опасение, че ще бъде презареден, тъй като зарядното изключва автоматично. Но все пак едно предупреждение. Всички акумулатори, независимо какви са, е желателно като се зареждат да бъдат следени, тъй като все пак това зарядно не е някакво, което струва $1000 или стотици даже, то може да дефектира и да направи така, че акумулаторите евентуално да се раздуят, да презаредят. Не е изключено, затова го подчертавам. Не, че ще се случи, на мен и мои близки колеги не се е случило това нещо, но все пак в световната практика знаете, че има такива случаи. Изключвам от тук нашия акумулатор. Както видяхте, през тия три проводника върви зарядното напрежение и ток към акумулаторните батерии. Този купунг е изходният купунг, от който излизат 8,4 волта. Но тъй като иска клиента да използва този акумулатор за ловна камера, затова тук съм вградил в тази кутийка един преобразовател, който намалява от 8,4 на 6,60 волта. Така. И разбира се, от другата страна синята клема е минус, червената клемичка е плюс. Включваме този купунг в този купунг. Индикация умишлено не съм направил никаква, за да не консумира ток. И сега да замериме колко волта излизат от нашия преобразовател. 6,06 волта. Точно за нуждите на моя клиент. Така, към комплектацията предлагам и давам на клиента един волтметър, който може да замени някакъв мултиметър, но това е ориентировачен. Не може да гарантираме, че параметрите, които показва, са 100% вярни. Плюс-минус 15%, казвам аз. Значи, белега, черната линийка, включваме към черния кабел. Ето го белега, включвам и показвам. Две клетки, цялото общо напрежение 8,3 волта, първа клетка 4,15, втора клетка 4,16. Това е волтметъра, който е само за проверка на акумулатора на колко волта е. Значи минималното напрежение на клетка на тези акумулатори не трябва да слиза под 3 волта. Или ОУ, както пише,
сумарно под 6 волта. Става лошо за акумулаторите. В смисъл, почват да не държат толкова ток, ако се остават да се разредат под 6 волта. Затова следете винаги до 6 волта. Една клетка или клетки в паралел не трябва да падат под 3 волта. Общо взето, това беше цялото видео. Някой, ако има въпроси, може да ги задава, приятели. Бъдете здрави! Това, което забравих да спомена, че този адаптер издържа до 1 ампер ток, така че няма защо да се безпокои човек, ако ще се ползва за захранване на източници, които изискват до 1 ампер захранване и ток. Захранване е всъщност 6 волта, ток 1 ампер максимум. Благодаря, до нови срещи!